Аз съм Людмила Господинова, на 54 години и съм брокер. Да те върна назад в годините. Ти се омъжваш доста рано. Да, на 20. Как взе това решение? Бяха други времена. Една година бяхме гаджета и в един момент той каза, ми сега ние трябва да преминем на следващ етап. Или трябва да се оженим, или трябва да се разделяме. Аз обаче не бях готова да се разделиме и реших да се съглася. Бързо ли дойде желанието да имате дете? При него да. Все пак аз бях на 20 години, за мен като че ли беше много рано. И така на бял свят се появява твоят син? Диан. Диан. Той беше едно много весело дете. Докато? Ходеше на детска градина. Учителките му се оплакаха, че доста често се спъва и пада. Почнахме да говорим по лекари. Колко годинки е бил тогава? На 4. 3-4. Да. И установиха всъщност, че той има мускулна дистрофия. Неговата беше такава, която не се лекува. По това време нямаше много как да стигнеш до информация, освен да ходиш в библиотеката, да търсиш медицински книги, да четеш това. Mm-hmm. Това направих и аз. Тогава това, което прочетох, беше, че тези деца живеят до 16 годишна възраст. Очаква се мускулите да отказват да работят един по един, което означава, че човека, който е с такова заболяване, първо сяда в инвалидна количка. Разбира се, този процес е дълъг. Тоест, осъзна, че един ден си на ти ще почине. Аз го осъзнах. Лошото е, че в един момент, когато той вече имаше достъп до компютър, го осъзна и той. Един ден се обърна и ми го каза. Мисля, че беше 6-ти клас, когато се обърна и ми каза, аз прочетох, знам всичко и знам, че ще умра. Какво започна да се случва с живота му, с твоя живот? Примерно първи учебен ден, аз продължавах да смятам, че той все пак ще може да ходи на училище. Mm. Само, че се оказа, че стаята тяхната е на третия етаж. Аз го носих на ръце до там, за да може той да присъства на първия си учебен ден. Стана ясно, че за него е опасно да бъде в училище. И така той започна да учи вкъщи. Таткото как помагаше в процеса? Ами, ние се разведохме преди това. Когато състоянието му в началото позволяваше, аз продължих да ходя на работа, като разбира се, задължително при него трябваше да има човек. Той някъде беше на 10 години, когато седна в инвалидна количка и повече не стана оттам. Нещата се влошаваха все повече и повече, докато дойде един момент, в който той трябваше да почне да диша с апарат. Тогава се наложи от болницата директно да ни пренесат в жилището на моята майка, защото се оказа, че ние не можем вече сами да се справяме. И всъщност аз година и половина не съм излизала от този апартамент. Тъй като с тази апаратура се работи трудно и сложно и няма как те първо да обучаваш някой, още повече майка ми изпитваше неимоверен страх от тази апаратура нещо да не сбърка. Той участваше в моята работа и въпреки, че можеше да си движи само пръстите, мишката можеше да движи на компютъра, той ми правеше всичката реклама. Той започна да ме подготвя за това, което предстои. Аз си мисля, че той е знаел, че просто края наближава. Каза ми, не искам да носиш черно, защото не ти отива, когато аз си отида. И искам да намериш начин да продължиш, защото ти трябва да продължиш живота си. Финала... просто издъхна в ръцете ми. Това е финала. Аз се запознах с твоята история, но искам да ми разкажеш малко повече за себе си. От доста време се опитвам да някак си да живея в мир със себе си. Старая се да изглеждам щастлива. А как сте всъщност? И всъщност не е така. Все ми се струва, че ще трябва да успея да го направя. Ще успеете. Вие до тук, минавам на ти, ще успееш, сигурна съм, защото това през което си преминала, много хора се биха отказали много рано. Не бих поели да тези крачки. Няма такъв вариант. Не, при майките няма такъв вариант. Не, за съжаление има. Случва се. Искам спокойствие.
ума ми искам да е спокоен, нищо друго. Не искам да се връщам назад, не искам да се обвинявам, не искам да продължавам да мисля дали съм направила всичко както трябва. Това са неща, които ме тормозят постоянно. Добре, аз съм по-емоционална, но това е... Вие може да не снимате всичко, ние просто си... Истински, много истински се развълнувах от това как тази жена успяла да се справи с всичките трудности, които живота е изпратил. Като цяло смятам, че имам здрави зъби, криви, но здрави. 37 обтурация, 6 екстракция. Грижила се за своето дентално здраве, но има участък, в който има загубен зъб. Зъбите са здрави, имаме изваден зъб, който със сигурност трябва да възстановим, с захапката със сигурност трябва да се вземем и трябва да променим техниката на четкане, защото има едно отдръпване на венеца. Така престаравате се, бих казала, но ще обучим какви точно движения и как, за да можем да поддържате от тук нататък, защото ще се задълбочат тези рецесии, могат да и на други места да бъдат образувани, след което се получават никли новидни дефекти, така че е важно да не допускаме да се стига до тях. Здравейте! Здравейте! Доктор Милов съм аз и ще направим хирургичния преглед. Аз съм доктор Милен Милов, лекар по дентална медицина. Със специалност орална хирургия, занимавам се с хирургия и имплантология. Ако не възстановиме тук липсващия зъб, след време ще имате по-големи проблеми от тази страна. Задния ще трябва да се извади и той горния, който прораства също след време ще трябва да се извади. Предполагам, не може, не се храните пълноценно в ляво, предимно в дясно ядете, натоварвате зъбите и от дясно. Когато дълго време е изваден зъба, костта лека по лека намалява своя обем и хванахме, може би, последния влак, за да може да възстановим с имплант. Ето тук е липсващото зъбче и това зъбче, което се е наклонило, леко селективно ще го пилнеме. Предполагам, че е доста болезнено. С каква опойка се прави? Има възможност да го направим и с седация. Това е венозна опойка. Ако ви е много страх, но за един имплант няма да има проблеми с местна опойка. Опойките са хубави, хубаво обезболяват. Добре. Не усещате нищо. Повядайте. Благодаря. Започваме с съществената част, поставянето на импланта. Поставяме местната опойка. Поставянето на имплант е бърза, безболезнена манипулация. Няма болка, нали? Добре се чувствате. Вече имаме имплант, затваряте. Сега чакаме 3 месеца да интегрира хубаво с костта и тогава слагаме зъбчето. Аз съм доктор Франческа Тошкова, лекар по дентална медицина и вече повече от 5 години имам удоволствието да съм част от екипа на доктор Павлова. Днес си е при нас и ще започнем с профилактична процедура, която цели да се отстранят всички бактерии от повърхностите на зъбите, както и на венеца. При нея тази процедура е много важна, тъй като тя има имплантологично лечение. Днес ще направим няколко активации по 20 минути, с които ще върнем белия цвят на нейните естествени зъби. При нея ще подменим няколко стари пломбички, които са доста потъмнели в годините и ще възстановим няколко изтрити ръбчета. Реставрациите ще бъдат дискретни, така че да подчертаят красотата на естествената й усмивка, без това да нарушава естествения й вид. Днес Люси дойде и се радвам, че сме спечелили вече нейното доверие, защото тя спокойно сподели за проблемите с тавата. Чак днес. Всъщност този проблем аз го имам от доста години. С времето обаче той започна да се задълбочава. Ето тук имам една... смятам постоянна болка. Усещаш ли сутрин скованост на мускулатурата? Аз и в момента я усещам. Имам едно щракане, когато по-широко си отворя устата.
когато така, хората имат по-напрегната професия или трудности в живота, с които трябва да се справят, стискат силно зъби. Това е така наречения бруксизъм, при който нощно време се стиска за зъби. И това нещо води до една травма, наричаме околозална травма. Губи се нормалното съотношение между горна и долна челюст и оттам се понижава и захапката и се създават проблеми. Така че сега крачката, която ще направим, е да изследваме твоята захапка. Ще направим днес дигитален анализ на вашата захапка. Дъвчете. Прехвърлете дъвката отляво, отдясно. Чрез този специален сензор всички най-финни точки от твоята захапка са регистрирани. Тоест ние вече знаем къде има предварителни контакти, къде има блокажи, откъдето идват проблемите се стават. Истината е, че си стискала много зъби. Да. И в истински, буквален и преносен смисъл. И това също е довело от това напрежение в масетерите. Тази сила, която си употребявала, също води до това износване на ставата. И оттам идва това пукане. След този анализ, сега ще направим една хубава артикулация в твоите уста и ще изработим шината, с която ти ще спиш нощно време. Добре. Имаме пълна план-програма, съгласувана с нея и започваме работа. Ще започнем с физиотерапия. Лечението на ставата е продължително и най-вече трябва да направим хубав баланс в захапката, за да няма никаква травма, която да предизвиква бъдещи усложнения на ставата, да върнем всичко в норма. Ще се отпуснеш и по този начин. Ти е странно в първия момент. Като боксер. Да, почти. Изглеждам съвсем различно и за мен беше голяма изненада, като се погледнах в огледалото. Харесвам се. Люси, пожелавам ти да намериш истинското щастие, да се погрижиш за себе си и нека моето ново аз бъде твоето ново начало за нов живот. При зъбите ситуацията е следната. Двата, които ми бяха доста като на Зайл Байл, ги скъсихме. Удължихме съседните два. Сега вече имам шина. Чувствам се освободена. Някакъв товар ми падна. Все едно се разтоварих от нещо. Не знам. Дори не мога да го обясня защо е така. Може би всички тези хора, които ме заобикаляха през цялото време и се опитваха да дадат всичко от себе си, за да се чувствам добре. Може би това ме е накарало. И аз да се почувствам по-добре. В един момент аз бях спряла даже на мечтая. Просто спрях. И като че ли сега това се върна. Съвсем неочаквано за мен.